Ела да помагаш, да, ако искаш. Значи това е съвместно парче. Идеята е на парчета и той идва да помага. Касай се за една обикновена семейна случка. Съвсем тихо, жената спи, но други жени има будни до първи пети. Жената спи, и нека си спи, кротко аз си пивам бей тук. Съвсем тихо, жената спи.